Здравейте, аз съм Ясен Гоев. Ще се зачудите защо съм решил да отнема от времето ви да ви занимавам с ситуацията в Либия. Когато южната ни съседка Гърция е притеснена от това, че идват хиляди имигранти на остров Крит, това е нещо, на което според мен и ние трябва да обърнем внимание, защото щом бежанците идват в Гърция, то значи, че пътя им вероятно ще мине и през България. Още повече, че ситуацията в Либия става все по-сложна и интересите, които там се сблъскват, са съществени. Сигурно последния път, когато сте се интересували за Либия, е било по времето на Кадафи, покрай историята с 5 български сестри и лекаря, които бяха задържани в Бенгази и за огромна радост са освободени. Сега ще ви покажа картата на Либия. След падането на Кадафи нещата станаха все по-сложни и в момента страната, както виждате, е разделена на 3. Има правителство в Триполи, което не е особено силно и то е начало с признатият от Обединените нации премиер Абдул Хамид Бейба. Силният човек в страната обаче е друг и това е Халифа Хафтар. Виждате, че огромна част от територията на изток и самото Бенгази се държи от неговите сили. И като погледнете на юг, това са територии, които са под контрола на много малки различни военни формирования. Тоест ситуацията е изключително нестабилна. И имайки предвид загубата на Башар ал-Асад в Сирия, който беше близък до Русия, явно и руснаците обръщат погледа си към Либия. Ето сега и цялата история. Мигрантските потоци от Либия отново се увеличават в момент, когато Италия и Гърция са все по-загрижени за нарастващото влияние на Русия в нестабилната северноафриканска държава, упражнявано чрез доставки на оръжие и потенциална нова военноморска база в северно-источното пристанище Тобрук. Атина също така изпрати 2 военни кораба да патрулират край Либия в отговор на миграционният ръст и стратегическите си опасения, че нейният заклет съперник Турция работи с либийците за разделяне на Средиземно море на морски зони за проучване за добив на газ и петрол. Италианският външен министър Антонио Таяни определи Либия като, цитирам, спешна ситуация, която Европа трябва да адресира заедно, но европейският опит за постигане на известен дипломатически напредък миналата седмица се изроди в фарс. Комисарът на Европейския съюз по миграцията Магнус Брунер, придружен от министри от Италия, Гърция и Малта, беше обявен за персона нон грата в Бенгази, територията на източно-либийския диктатор Халифа Хафтар. Обвинена в неуточнени нарушения на делегацията, беше наредено да напусне страната. Гръцкото правителство обяви миналата седмица строги нови правила за миграция, тъй като се бори да се справи с нарастващия брой пристигащи от Либия в Крит в разгара на туристическия сезон. Извънредната ситуация изисква спешни мерки и затова гръцкото правителство взе решение да информира Европейската комисия, че пристъпва към спиране на обработката на молбите за убежище първоначално за 3 месеца за пристигащите в Гърция от Северна Африка по море, заяви гръцкият премиер Кириакос Мицотакис пред Народното събрание на Гърция. Около 9000 души са пристигнали в Крит от Либия от началото на годината, повечето от тях през последните седмици, което вече е почти двойно повече от броя за цялата 2024 година. Кремъл е разположил наемници във все по-голям брой богати на полезни изкопаеми страни дълбоко в африканския континент, но снабдяването на тези части далеч не е лесно. От тук и необходимостта от руски бази. Преместването на хора и оборудване от Сирия към Либия от страна на Кремъл след падането на Башар Асад през декември не е просто евакуация, но е завъртане от Близкия изток към Африка, единственият континент, където Москва все още има предимство. Москва е предоставила войски, оборудване и самолети на Хафтар, командир на силите на източното либийско правителство. От 2014 година страната е в гражданска война
с съперничеството си западно правителство в Триполи, самото то въоръжено от Турция. Примирието от 2020 година, договорено с посредничеството на ООН, сложи край на боевете, но двете страни остават в конфликт в разделената страна. Либия би била богата награда както за Русия, така и за Турция, тъй като съдържа най-големите петролни запаси в Африка. Руският петролен гигант Роснефт вече има солидна сделка за покупка и препродажба на либийски петрол. По-важното е, че с загубата на сирийските си бази, Либия остава единствения възможен транзитен център за снабдяване на руски наемнически части в цяла Африка. Най-известната от тези групировки бе Вагнер, преименувана днес на Африкански корпус след неуспешния опит за преврат срещу Путин от покойния лидер Евгений Пригожин. Групировката действа в Судан и Централно Африканската република, а влиянието на Москва нараства. Група от 3 държави на юг от Сахара – Буркина Фасо, Мали и Нигер – се обединиха, след като армиите на трите държави взеха властта и търсят подкрепа от Русия. Мали наскоро изгони френските сили, докато Буркина Фасо нае друга руска наемническа група под името Бригадата на мечките, за да осигури сигурността на своите лидери. Хафтар все още не е дал зелена светлина на Русия за военноморска база и това вероятно се дължи на натиска на САЩ. Вашингтон, както повечето западни сили, подкрепя съперника на Хафтар, правителството в Триполи. Но тази подкрепа е условна, защото Триполи също подкрепя исламистки милиции, обвинени от американските власти за убийството на американския посланник в Либия Крис Стивънс в Бенгази през 2012 година. Освен това, в хаоса в Либия западните сили понякога намират Хафтар за полезен. През 2019 година Триполи позволи на бунтовнически групи, противопостоящи се на подкрепеното от Франция правителство на Чад, да се базират в Южна Либия. Затова Париж се обърна към Хафтар. Той започна офанзива в Южна Либия и бунтовниците избягаха обратно в Чад. По късмет или нарочно френски самолети чакаха, докато бунтовниците прекосяваха границата, нанасяйки опустошителни въздушни удари. 83-годишният Хафтар също трябва да обмисли бъдещето си. Той е гражданин на САЩ, награда след като преди десетилетия ръководеше финансирана от ЦРУ либийска бунтовническа група. Той и семейството му имат обширни и нарастващи имотни интереси в Вирджиния, които биха могли да бъдат замразени заедно с банковите му сметки, ако Вашингтон включи генерала в списъка с санкции. До сега Хафтар успяваше да удовлетвори както Вашингтон, така и Москва, но спешността на Русия да намери военноморска база сега може да го принуди да направи труден избор. Както виждате, нещата, които се случват недалече от нас, могат да имат съществено влияние върху цяла Европа, а и в частност върху България. Така че интереса на целия Европейски съюз, в частност и на България, към това да се разрешават такива сериозни проблеми, свързани с сигурността, както в Близкия изток, така и в Африка, е нещо, на което трябва да се обръща внимание. Надявам се, че ви е било интересно. Ще се видим отново утре.